Здравейте, уважаеми зрители! Днес в Бизнес новините ще ви покажем кои са най-добрите технологии за защита на вашата реколта от природни стихии. Ще ви разкажем за слънчогледовите хибриди, продукцията от които ще бъде изкупена на по-висока цена. Важните бизнес решения предстоят. Аз съм Косара Тролева, останете с нас! Атрактивна промоционална кампания на Кубота България. В нея са включени три модела от най-търсените малогабаритни трактори. Машините са налични в дилърската мрежа на Кубота в цялата страна. Промоционалната кампания на Кубота България стартира от месец март. Единият от трите модела, включени в нея, е тракторът B2650. Той се отличава от предишния модел, който е спрян от производство, 300 серия, с по-голям просвет на самата машина, с по-голяма товароподемност на навесната система, 970 кг, механична машина с 9 скорости напред и 9 скорости назад. В стандартната му комплектовка на тази машина влиза и среден силоотводен вал, който е много подходящ за монтиране на косилни апарати. На тази машина, както и на по-голямите, може да се монтират абсолютно цялата гама от инвентар, като плуг, фреза, косачка. Вторият трактор впечатлява с маневреност и компактност. Това е най-малкият модел B1820 с мощност 18 конски сили. Стандартна машина с заден силоотводен вал, който работи на 540, така и на 1000 оборота. Товароподемността на машината на навесната система е 550 кг, което е така една голяма тежест спрямо габаритите на самата машина. Третият трактор от промоцията на Кубота е изцяло механична машина, моделът L3200. Той е също, както и останалите си предшественици, с трицилиндров двигател, водно охлаждане, изключително здрав, надежден. Най-подходящ е при използването му в животновъдните ферми, с монтиран челен товарач, много маневрена машина. Тракторите, включени в промоцията, са налични, с удължена гаранция от 4 години, без допълнително оскъпяване. Освен това, от Кубота предлагат 3 безплатни сервизни обслужвания, включително масла и филтри. Предвидена е и специална лизингова схема с 1% годишна лихва и първоначална вноска в размер на само 20% от цената. Всички трактори от гамата на Кубота са с задвижване 4x4 и с голямата си товароподемност на навесната система са незаменим помощник в земеделските стопанства и животновъдните ферми. Кубота получи престижната награда за дизайн за трактор M7001 в категорията моторни превозни средства. M7001 получи гласовете на 58 членно жури, съставено от независими експерти от всички страни. Тази иновативна гама от трактори е разработена в дизайнерския център на Кубота в Осака, Япония. Серията M7001 се произвежда във Франция и се откроява с голяма товароподемност и гъвкавост. Градушката, вятърът и слъната вече няма да ви създават проблеми. Иновативни мрежи за селското стопанство и строителството предлага фирма Sky Protect. Портфолиото Sky Protect включва мрежи против градушка, засянка, против вятър или насекоми, мрежи за огради и фолия против дъжд. На разположение са още различни видове мрежи и покрития за приложение в градинарството и строителството. С изключително качествени материали, с опит над 30 години в бранша. Самите мрежи, в зависимост от нейното оцветяване, имат различен процент засенчване. Белите мрежи засенчват по-малко, 7-12%. Имаме мрежи с черен цвят, които засенчват до 20%, което е изключително важно за земеделците, които използват такива мрежи, тъй като те предпазват от изгаряне на плодовете и нежните кожи на плодовете. Конструкцията е единствена по рода си в България, за първи път в овощните градини на Кюстендил. Предимно се прави в страните от Чили и Аржентина. В землището на град Кюстендил, на 100 декара с биологични череши, конструкцията против дъжд с фолио беше на етап поставяне на колове и опъване на стоманени въжета.
Целта на това съоръжение е да предпази черешата от напукването по време на самото събиране на плодовете, тъй като дъжда в този район и не само в този район оказва негативно влияние върху самия плод, тъй като напуква почти 100% от черешата и тя става непродаваема и съответно не може да се реализира на българския пазар. Покривната система от фолио против дъжд се използва предимно на открити пространства, за да предпазва от вятъра и за да благоприятства въздушния обмен. Дървото не поема вода и самия плод остава здрав. Фирма Serena с управител Васил Мазнев е утвърден производител на сушени плодове и зеленчуци. Именно заради това компромисът с качеството е немислим, а надграждането в работата е постоянна амбиция на производителите. Втората много важна полза за земеделските производители, които отглеждат череши, е, че изтеглят зреенето на черешата с 10-12 дни по-рано. Дава по-добър цвят и наистина цветовете, и наистина плодовете имат много по-добро качество, от което съответно се дига и цената на самия плод. Конструкцията предпазва плодните дръвчета и от слана. Фолиото не пречи по никакъв начин на беритбата, напротив, даже и спомага, тъй като при едни дъждовни дни хората, които берат плодовете, могат спокойно да берат и под самото фолио. Трайността на конструкцията е между 20 и 30 години, а фолиото издържа без проблем между 7 и 8 години. Два от най-новите и високотехнологични продукти на JCB бяха избрани за машини на годината за 2017 на SIMA в Париж. Серия 8000 JCB Fast Track получи отличието в категория трактори с мощност от 280 до 400 конски сили, а телескопичният товарач JCB Agri Pro взе наградата в сектор машини за товароразтоварни дейности. Тракторите Fast Track от новата серия 8000 спечелиха отличието заради високата си скорост, комфорт и множеството иновации. Това е топ моделът 8330 с максимална мощност 348 конски сили. Под капака имаме 6 цилиндров 8,4 литров Aqua Power двигател Tier 4 Final. Той разполага с уникална система за управление, която му позволява да се движи със скорост до 70 км в час на пътя. Системата на окачване е също уникална, която дава изключителен комфорт при управление. Друга забележителна черта е новата Command Plus кабина. Тя е ергономична, комфортна, предоставя отлична видимост. Имаме външни дискови спирачки, които подобряват безопасността при шофиране с висока скорост. Товарачите JCB Agri Pro, които също получиха приз машина на годината, се отличават с уникалната си Dual Tech VT Vario трансмисия. Тя комбинира превъзходната ефективност при висока скорост и интелигентната способност на Powered Shift трансмисията с лесното управление при работа на ниски скорости на хидравличното задвижване. За мен е привилегия и удоволствие да ви представя новия модел JCB 536-60, който освен приз машина на годината, получи и сребърен медал за иновации на SIMA. Това е топ моделът в нашата гама с двигател JCB EcoMax с мощност 145 конски сили. Машината е с капацитет на повдигане 3600 кг на височина 6,2 метра. Победителите в конкурса се определят от джури от европейски журналисти, специализирани в селскостопанска техника. За да получат право на участие в състезанието, машините трябва да се продават в поне 5 държави в Европа. Българският пазар вече добре познава новите трактори Fast Track 8000 и товарачи JCB Agri Pro, представени от Opticom през миналата година и вече в активна работа из множество български земеделски стопанства. Високодобивни, слънчогледови и царевични хибриди на Косат Семанс са включени в специални програми за отстъпки. Ако ги изберете, предстои ви успешна и забавна година. Clearfield хибридът Марбелия дава сигурност на зърнопроизводителите. Той е високодобивен и с високо маслено съдържание. Марбелия е включен в атрактивна промоционална програма. При закупуване на 40 торби, които са горе-долу за около 1000 декара от нашия слънчоглед, плюс допълване за още 1000 декара,
дали ще е царевица, дали ще е пак с някакъв друг слънчоглед, дали ще е същия слънчоглед, няма значение, важното да е от пролетниците. Ще ходим на едно много интересно място, казва се Марбея, Испания. Ще имаме възможността, вече има така записали се хора, които искат да отидем до там, ще е нещо интересно, много красиво място. В промоционална програма е включен и високо олейновият хибрид Clarica CL. През закупуване на 25 торби, което са за около 500 декара, плюс още 500 декара от наши други продукти, ще ходим на делтата на Дунава. При царевицата хибридите Clarity, Trilogy, Тесали и Аркади са включени в промоционална програма. На 10 торби клиента ще получи 11-та торба от нас, безплатно. Акцент при силажната царевица е патентованата система Duo CS. При засяване на 2000 декара пролетници с продуктите на компанията 30 дози, от които продуктът Duo CS, предназначен за животновътството, фермерите ще се включат в пътуване до областта Емилия-Романия в Италия. Висока производителност, бързина и прецизност. С това впечатлява самоходният гроздокомбайн Пеленг Оптимум 690. Той получи приз в конкурса за иновации на Винария 2017. Наградата беше връчена заради уникалната система за автоматично сортиране на гроздето Селектив процес, която прибира само гроздови зърна с най-високо качество. С машината се постига висока ефективност, защото тя може да прибира гроздето много бързо с много добро качество. С гроздокомбайна минавате средно 10 декара за час и 15 минути. С него може да работите дори и през нощта, което го прави високо рентабилна машина. Гроздокомбайнът служи не само за прибиране на реколтата. След агрегатиране на различни модули към него, лозята може да се пръскат или обработват. Френската компания Пеленг предлага и професионални ръчни инструменти, като хидравличен връзвател за лозя, акумулаторни ножици за резидба и други. Добра реколта може да бъде получена само след положени навременни грижи и опазване на лозята. Почвообработката е едно от най-важните мероприятия за всеки лозар. Машината Хексагон, представена на Винария, е класика в сектора. Хексагон е машина с автоматично отклоняващи се секции. Подрязва плевелите, подравнява почвата. Регулирането на работната ширина става хидравлично. Можем да променяме ъгъла на атака на дисковете, като почвата, преминавайки през тях, попада на този орган и може да бъде отлично натрошена. С Хексагон може да правите плитка или дълбока обработка, култивиране, проветряване или продълбочаване на почвата. С машината Radius SL на Clemens се почистват плевелите около самите лозички без да бъдат наранявани. Има модул, на който могат да бъдат прикачени различни приспособления и почвообработващи машини. С тази машина работят вече много лозарски стопанства в България. Arista Life Science се завърна от изложението Агра 2017 с престижна награда за иновативния инсектицид и биоцид Тализма. Следват подробностите. Тализма, един от новите продукти на Arista Life Science, получи плакет и диплом за иновативен продукт в категория торови препарати за селското стопанство на изложението Агра в Пловдив. Наградата беше връчена на официална церемония в Пловдив. Тализма е високоефективен инсектицид срещу складови вредители по зърното. Иновативната му формулация се състои от две активни вещества – циперметрин и пиперонилботоксид в синергизъм. Продукта е подходящ за обеззаразяване на зърно директно и на празни складови помещения. За празни складови помещения преди се съхранява зърното или директно третирате зърното и го заскладявате. Кое е уникалното? Продукта има кратък карантинен срок. След като го потребите и третирате зърното, на следващия ден то вече може да се използва, да се продава, да се предлага, да се консумира от животни или ако е чемик, да се предлага за пивоварната промишленост. Тоест, третирате днес, гарантирате се един продължителен срок на последействие до една година, може да продължи това действие на инсектицида по зърното също неприятели, а пък всъщност на следващия ден, след като го потребите, можете да го реализирате. Тализма е алтернатива на органофосфорните продукти и фумиганти с доказана ефективност върху гладки и порести повърхности. Лесен за дезинсекция с пръскачки, студен и топъл аерозол. Прилага се еднократно на партида складирано зърно, веднъж годишно върху стените на складовете.
Новост от Ариста при инсектицидите е продуктът Даскор. Инсектицид, който представлява формулация от радиоактивни вещества, циперметрин и хлорпирифос метил. Продукт с бърз инициален ефект и дълго последействие, продукт с широк етикет от много култури. Акцент в портфолиото на Ариста са вече наложилите се обеззаразители Витавакс и Ранкона. Витавакс, всички ние знаем, е еталон при обеззаразителите в България. Съдържа в себе си все пак деактивни вещества, предпазно, лекуващо действие. Също така има стимулиращ ефект. Различен механизъм на действие от останалите обеззаразители на пазара. И третирайки зърното и да ви остане, да не успеете да го реализирате, да го засеете, можете да го ставите за следващата година, третирано, без да пада кълняемостта в резултат на третиране от Витавакс. Това е другата уникална полза. Ранкона е триазолен обеззаразител в микроемулсионна формулация, осигуряващ висока безопасност и изключително равномерно покритие на семената от пшеница и ячемик. Топ балорицидите на Ариста, Пантера и Селекта са отлично решение срещу едногодишни и многогодишни житни плевели и балур от коренища в рапица и слънчоглед. От тази година групата на хербицидите е попълнена с Клиофар. Ариста предлага биостимулатори, екстракт от водорасли, притежаващи целия спектър от хормони на растежа. Те намаляват стреса за растенията и увеличават добива. Немските торове Лебозол са с универсално приложение в земеделското производство и с гарантиран ефект. На агроизложението в Пловдив компанията акцентира на своите продукти за житни култури и рапица, както и за оранжерийно производство на зеленчуци. След презимуването житните култури се нуждаят от специални грижи. Предложението на фирма Лебозол за тези култури е в момента да се употреби продукта Аминозол, който е топ продукта на фирмата и е изграден изцяло и само единствено от аминокиселини. Идеята на продукта е да избегнем стресовото състояние, в което се културите в момента. Предложението е между 100 и 150 мл на декар. След първото третиране с аминозол, грижата за житните култури след зимата трябва да продължи с снабдяване на растенията с микроелементи. Продуктите, които можем да предложим за това пръскане, са нашия продукт, който е микс за житни, който съдържа мед, манган, цинк, магнези и азот. Другия продукт, който успешно може да се приложи, е квадроес, който е също мед, манган и цинк, но в доста по-високи концентрации, плюс сяра. Успешно могат да се приложат и продуктите Triple и Trimax, които съдържат също мед, манган и цинк, но в различно съотношение според нуждите на растението или според някаква изразена симптоматика на недостиг от някои от микроелементите. Сигурни и ефикасни решения предлага Лебозол и при рапицата. Предложението за всички посеви, независимо от тяхната фаза на развитие към момента, отново след стресовата ситуация през зимните месеци е да се приложи продукта Аминозол от порядъка на 100-150 мл според състоянието на посева, респективно от неговата нужда. В по-късен етап, според развитието на рапицата, в фаза около бутонизация от Лебозол препоръчват продукти като микса за рапица и слънчоглед, продукт съдържащ микроелементи, изключително необходими за маслодайните култури, съдържа калци, сяра, бор, манган и молибден. Препоръката е той да се използва в доза 200 мл на декар. Друго решение е продуктът МАК-С, който съдържа магнезия и сяра. Магнезия е така като един катализатор на фотосинтезата, а сярата за по-добро усвояване на вложения азот. За по-добър ефект продуктът може да се приложи в комбинация с Лебозол Бор в доза 100 мл на декар. Торовете Лебозол са с много добър ефект и при оранжерийните зеленчуци. Нашата помощ ще се изразява в фаза раса. Тогава основно наблягаме на продукта Аминозол с цел да кълим растението преди новото място. За по-добър старт може да се приложат няколко внасения на листния тор. След като бъдат засяти на новото място или вече в оранжерията, препоръчваме отново да дадат аминозол. На малко по-късен етап преди цъфтеж наблягаме на микроелементите бор и цинк с цел да подобрим и да заложим на едно по-добро пододаване още във фаза цъфтеж.
При недостиг на калций, Лебозол препоръчва внасянето на чистия калций или калций в комбинация с манган и цинк. Заедно има менозол или тъй наречения продукт калция форте. Немските листни торове ще помогнат и на картофопроизводителите. Един от основните проблеми при тях е ризоктонията. Ние препоръчваме още с обеззаразяването на картофите да включат и манган, с цел да ги направим по-твърди и да предотвратим по-сериозните заболявания. Немските листни торове са с универсално приложение, включително и в овощарството и при декоративни растения. Многообразие от прикачен инвентар на един от най-предпочитаните у нас брандове – МАС, представи фирма Агростил на изложението Агра 2017 в Пловдив. Силен акцент в продуктовата гама, представена от Агростил на Агра тази година, бяха дисковите брани МАС. Те са разработени с самостоятелни пружинни органи и се предлагат в две разновидности – без валяк и с хидравличен валяк. Работната ширина на браните е от 2 до 6 метра. Обработката, която извършват, в зависимост от почвата, достига до 20 см дълбочина. С дисковите брани МАС постигате перфектна обработка на почвата. От Агростил провокираха интереса на фермерите и с разнообразни модели култиватори МАС. Стандартният модел е с работна ширина от 2 до 7 метра, както и култиватори с вертикални пружини, при които работната ширина е от 2 до 4 метра. Дълбочината на обработката е от 20 до 24 см. Предложенията при стърничните култиватори са в две основни направления – с болтова защита и с пружини. Силно присъствие имаха и плуговете МАС, разработени в различни модификации. Тази година специално внимание е обърнато на лозарите и овощарите. За безпроблемна обработка на лозовите масиви е предназначен специалният V-модел, съчетаващ в едно здравина, надежност и качествена оран. За собствениците на овощни градини от Агростил предлагат лозаро-овощарски плуг, с който безпроблемно може да се работи между редовете. Популярни и търсени у нас са и обръщателните плугове МАС. Те са с механично и хидравлично регулиране на работната ширина с нон-стоп защита. Броят на корпусите им варира от 2 до 6 за навесните модели и от 7 до 12 тела за полунавесните модели. Работната ширина варира от 30 до 45 см за всеки корпус. Плуговете могат да извършват оран на дълбочина до 40 см. Конвенционалните плугове МАС се произвеждат с брой работни тела от 3 до 10 с механично и хидравлично регулиране на захвата, с нон-стоп защита. Добро решение за стопанствата са и улекотените плугове МАС, които се предлагат с тела от 2 до 5 корпуса с различни работни ширини и извършват оран на дълбочина до 35 см. В допълнение към всичко това е важно да се каже, че Агростил гарантира безупречен сервис в дилърските си бази в цялата страна. За контакти 0885 95 70 75. Това, уважаеми зрители, бяха бизнес новините на Агро ТВ. От целият екип, приятна и спокойна вечер!